Господин Кисов, как решихте да се занимавате с строителство? Всъщност целият ми съзнателен живот до момента е свързан с строителството. Завършил съм две специалности строителство и архитектура. Работил дете по строителните обекти. Бих казал, че съм научил строителството по трудния начин. Когато бях на 24 години, реших да стартирам собствен бизнес и в момента работя като строителен предприемач. Разкажете какви обекти сте завършили до момента? Обектите са десетки. Но едни от обектите, с които се гордея в град Пловдив, в които съм се включил частично в реализирането на проектите, са 5-звездния хотел The Emporium M Gallery, очна болница Луксор, еднофамилна къща в центъра на град Пловдив, която виждате в момента, и еднофамилна къща в град Хисаря. Разкажете кой ползва услугите ви на строител? Колеги, инвеститори, частни лица, семейства с деца, хора, които се обръщат към нас, за да осъществим мечтания дом, да подпомогнем реализирането и стартирането на техния бизнес, да направим офис града, частна клиника, хотел. Как се чувствате като един от най-младите строители? Дали съм най-младия в момента не знам, но когато бях на 24 със сигурност бях. Дали бих казал, че е забавно? Да, забавно е. В началото част от колегите ме гледаха пренебрежително, други ми се радваха, други виждаха в мене потенциал, четвърти искаха да работят с млади хора. Защо решихте да започнете реалити предаване, свързано с строителството? Реших да започна реалити предаване, тъй като искам да докосна зрителя по-близо до нашия свят, да погледнат как осъществяваме мечтите на млади семейства.